Сега разговорът за политика продължава в студиото с един от младите и амбициозни народни представители от парламентарната група на Атака. Няма как да не си говорим за това, което се случи през седмицата. Казвам добре дошъл на Николай Александров от Атака. Добър вечер, господин Александров. Добър вечер. Как ще коментирате това, което всъщност вече стана факт в деловодството на Народното събрание, че така се обединихте с други народни представители от Патриотичния фронт и от БДЦ да изготвите нови процедурни правила за избор на управител на БНБ и това на гърба на управляващите от ГЕРБ ли става? Не, изобщо не е на гърба. Напротив, пред очите на хората става, защото това, което става на гърба на хората, беше да развеждаме господин Радев от стая в стая, да го запознаваме с народни представители, които да му задават някакви въпроси на закрити врати и след това да излезе някой пред медиите и да кажем, ние го харесахме, ще го избереме или няма го избереме, респективно зависимо с какво се случи. Идеята на това нещо, ние си го говорихме с колегите още преди време, е, че в един прекрасен момент идват, казват, то ние го харесахме, то ще бъде, айде сега вземете, тук ще направим едни процедурни правила и ще ги вкараме и тях. Вече сме избрали кандидата, не гласно, само ще сложим и правила да има за пред хората, ще го избереме него и всичко ще бъде чисто и точно. Добре, казвате харесване. Сигурно в автобиографията му трябва да има една специфична черта, удобен, най-вероятно, след като го харесват. Сега не мога да дам точно такова определение, обаче, примерно, мога да кажа аз това, което чувам, че става. При управляващите. ГЕРБ взимат БНБ, управител, реформаторите взимат Комисията за финансов надзор, КФН. Разбрали ли си? Тази година има избори на КФН, няколко месеца по-късно и ще видим вече дали са разбрали, когато пък дойде гласуването за КФН, кой ще предлагат за шеф на КФН и прочее. Понеже да отворим тук една скоба, знам, че Цецка Цачева е изпратила един списък до всички парламентарни групи с хора, които им изтичат мандатите. Да. И всъщност това един от тях е гуверньора на БНБ и на Комисията за финансов надзор. Да, и Стоян Мавродиев на Комисията за финансов надзор. Другото е вече вакантната позиция, която е в подуправител на БНБ на местото на Цветан Гунев. На дирекция, т.е. управление банков надзор. Така че политическата битка ще бъде насочена на там. Не, то не е повече битка, то някакви апетити се явяват, защото когато нямаш процедурни правила, когато не е всичко открито и могат хората да го видят, да го проследят, то няма битка. Битката е като заставаме ние двамата и започнем да спорим с теб за някаква идея. На базата на идея да даваме примери, доказателства и хората да могат да го оценят и да гласуват за един или за другия. Някакво доверие. Явяването на избори само по себе си е битка. Обаче накрая се получава така, че идва един човек, който действително разхождат го като мечка на синджир из парламентарните стаи и го слагаме за управител на БНБ, който е с мандат 7 години. То 7 години той не сменяем след това. Значи, за да сложиш някакъв такъв човек, действително може би в автобиографията трябва да пише удобен. Добре, аз понеже наистина господин Радев го видях в кулоарите на Народното събрание, Менда Стоянова беше постоянно до лявото му рамо. Въпрос е дали господин Радев е подходящ за гуверньор на БНБ и въпросът ми е свързан с това. Той, доколкото разбираме от биографията му, е човек свързан с Международният валутен фонд. Именно от 2001 година работи в МВФ. Тоест последните 14 години той е откъснат от България. Сега ние имаме особен модел. Тук ние си го говорихме двамата с теб, докато течеше интервюто на Мая Манолова, че от 18 години ние нямаме типична централна банка. Това е типична централна банка, значи не мога да печатаме пари, не мога да спасяваме банки и така нататък, редица условия. Това нещо при тази система той не е работил. Реално той е бил 4 години в България, в Министерството на финансите до 2001, идвайки тогава на Симеон Сакскобургготски на власт, той вече напуска и отива в МВФ. Това, което се случва през последните години, той реално не го е преживял най-малкото, което е вътре в нашата система. Не казвам, че това е лошо. Някои хора могат пък да кажат, това е плюс. Но има и нещо друго. Има нови банкови правила, които се приемат вече след световната криза от 2007 година насам. Това са Базел 1, 2 и 3 вече имаме, които са инициативи на европейско ниво. Те се налагат предимно в Европа.
като някои от нещата се възприемат и в Щатите. МВФ все пак седалището е в Ню Йорк. Колкото и да се управлява от европейци, това не значи, че спазва абсолютно всички принципи, които са европейски. Даже напротив, по-голямата част от финансирането на МВФ идва от Щатите и именно тяхната квота е най-голяма вътре. Безспорно темата е специфична и наистина изисква така задълбочени познания. Въпросът е дали от тук нататък, ако се случат тези промени, нещата в БНБ ще стоят по един коренно различен начин, от както стояха до сега, защото ние си говорихме с вас в предварителния разговор. Спомнихме си как Искров размахваше един закон за БНБ, но интерес от парламентарните групи всъщност липсва. И накрая Искров ризата му беше по-бяла от моето сако. Накрая се оказа, че аз даже не съм го и виждал. Поне при мен не е идвал Иван Искров да каже, ето тук този закон, това е ние, което предлагаме от БНБ, да се промени, трябва, за да мога да подобри нашата работа, работата на колегите, които ще дойдат след нас. Такова нещо не е имало. Ако го е дал някоя друга парламентарна група, тя се го е сложила някъде в рамка, едно на ръка и да го изкара след време. Това обаче, което трябва да се направи, аз това нещо съм го казвал и на Менда Стоянова и на колегите в бюджетна комисия, че ние трябва да върнем доверието първото и в Централната ни банка. Защото когато имаш такъв срив като с КТБ, естествено да тръгнеш и от контролния орган. Респективно. Сега не си представяш, че утре, ако всички почнат да карат пияни по улиците, не само ще бъде проблем, че всички на шофьорите, които карат пияни, ще бъде проблем и на КАТ, защото те няма да се противопоставят, примерно, на това нещо. Именно в този контекст, за да можеш да върнеш доверието на хората в една институция, ти трябва да направиш максималното, за да бъде открит и честен избор на човека, който предлагаш. Няма обаче спор, че Искров трябва да напусне този пост. Премиера го каза, бюджетна комисия също са на това мнение в лицето на Менда Стоянова. Предполагам, че тук две мнения няма по този въпрос. Тук въпросът е защо пък трябва да остава Иван Искров при положение, че имаш фалирала банка с банка в несъстоятелност с 7 милиарда близо лева депозити, от която е изчерпала 3,6 милиарда лева от фонда за гарантиране. Нали знаете той вината на кой я прехвърля? На подуправителя и казва, че... Подуправител е част от БНБ. Сега, нали, все пак шефа на една фирма или мола на фирмата, той носи материалната отговорност за всичко случващо се. В същия случай там никой не мога да убеди, че те не са си говорили. Те какво влизат като роботи на съвещание и те няма го пита, примерно, Цецо, какво се случва с КТБ, примерно, или с някоя друга банка. Нали, това е нещо изключено просто. Поне лично според мен тези неща са си говорили, той би следвало да бъде запознат. Най-малкото се пишат доклади до гуверньора на БНБ. Добре, извадихме ли си изводи от това, което се случи с КТБ? Сега темата около КТБ, дали трябва да отпадне банковата тайна, дали ще се случи, доколкото знам от ДПС внесоха такива предложения на временната анкетна комисия за изясняване факти, данни и обстоятелства за КТБ, на която и вие сте член. Да. Така че банковата тайна там ще се постигне ли някакъв консенсус? Въобще какво ще се осветли от отпадането на банковата тайна? Ще излезат ли нови имена, нови клипчета? Нови клипчета могат да излезнат, ако Цветан Василев развърже отново кисията, за да ни покаже това, което има скрито в пазвата. Това, което направиха обаче ДПС, беше едно. Да кажат, че в закона за банковата несъстоятелност, т.е. когато една банка тръгне в лошия сценарий, който сме в момента, обществото да плаща, чак тогава да се осветли банковата тайна. Смятам, че и ние скоро време ще предложим от партия така именно такива промени за хората, които са на вземащи висши ръководни длъжности, да отпадне банковата тайна. Защото в момента няма тайна, примерно при Сметната палата. Имаш публични декларации, които се публикуват с доходи. Оказва се обаче, че при банковата тайна не е така. Даже най-секретното нещо в държавата е респективно банковата тайна. Дали отпадането на банковата тайна ще докаже нещо? Не. Принципа, който е в КТБ, този, който е седял, КТБ отпуска заеми на дадена фирма, тази фирма отпуска заеми вече на други хора. Окей, отпада банковата тайна и ние ще видим официалните данни. Обаче тия данни, които са минали пари през фирмите, няма да ги видим никъде. Нали, точно това се беше широко обсъждано за тези SPV-та, които са
или някои ги наричаха кухи фирми. Да, нека да го преведем, да. Да. Кухи фирми, това са SPV-тата, за които стана въпрос там в едно интервю от Белград, което Точно, където Цветан Василев да, обясняваше за принципа на управление, че това е международен принцип, така се управляват. Различни рискове, включително, се управляват по този начин. Действително, тези фирми са отпуснали даден кредит. Как ще отпадне банковата тайна, ако, примерно, Канал 3 отпуснал кредит на фирмата Хикс, а фирмата Хикс е отпуснала на Димитър Пътарински? То лошо е, че няма, Канал 3 сигурно да няма как да отпусне кредити. По-скоро условно, се надява някой за да даде кредит. Да. Така, разбира се. Въпросът ми е с преференциалните лихви как са се случвали нещата. Това дали ще бъде осветлено, защото излезе там един списък с 1000 имена. Айде, да речем, че едното вече е ясно, нали, ако наистина става въпрос за Иван Костов, защото дори политиците се страхуват да го наричат с истинското име. Ето, примерно, така, вашия човек, с който сте внесли тези промени, ревизор, примерно, го нарича Коста Иванов. Нали? Не иска да кажа, че става въпрос за Иван Костов. Кога това ще стане ясно? Как тия хора са си предоговаряли лихвата? Това, когато се осветли абсолютно всичко. Именно това е част от промените. Да, ама ние ще фанем някаква последица. Ще фанем нещо, те вече парите са платени, ние това ще го фанем, ще го осветлим и ще го ударим на масата. И какво? 25 години в България, след осветляване на даден проблем, никога не се е лекувал. Така че да не се повтори. 96-та година явно не ни е научила на нищо, за да може да се повтори това нещо в 2014. Това обаче не е ли тарикатлък на дребно, да се откажеш от лихвата си и да се всъщност да се възползваш от тези, които ти ги дава фонда за гарантиране на влоговете, тези 100 000? Както се откажеш, т.е. автоматично като ти искаш прекратяване, защото то става с искане за прекратяване на влога. То автоматично трябва да ти бъде изплатен. Към момента няма как да ти бъде изплатен, следователно отпадат всякакви преференциални лихви, той става гарантиран, той става обикновен, защото това е дефиницията за него. Аз чувам най-различни неща, че имало хора, които ги разбивали след това на няколко, 5-6 човека, за да мога, примерно, на 1 милион да си го фанеш под формата на гарантирани вземания. Това нещо все пак трябва да стане с подписа на края, поне лично за мен, на двамата квестори, които са били. И квесторите вече трябва да са го предали в БНБ, защото квесторите, реалният му управител е гуверньора на БНБ. Нали се сещате, че това без помощ отвътре няма как да стане? Дали синдици ли не са помагали тук в разплитането на този възел? Синдиците сега в момента ще има да разплитат доста възели и ще видим точно какво се случва с тия възели, които са навързани в момента. Това те първо ще излизат от информация. Въпросът обаче не само да излизат информация, да има някакъв отпор, действие срещу тях, не да се останат, ние го казахме, нали, свиквайте, приемете го като някаква даденост. Добре, международно разследване ще има ли компания, която наистина да разследва случая КТБ? Аз казвам, че това малко съм скептичен по случая международно разследване. Аз точно за това ви питам, защото знам, че ви имате различна гледна точка и тя наистина така е много вярна на моменти. Само си представете следното нещо. Значи ние казваме, виновни са, нали, най-вече политиците в България, казват виновни, примерно, БНБ, ръководството на БНБ. Да, ма ръководството на БНБ продължава да бъде още на поста си. Казват, има един банкер, който направи пирамида, открадна парите на хората. Този банкер се намира на 180 км от София в Белград. Приблизително мисля, че бяха толкова, 180 км. Така че ние ги знаем. Въпросът е как ще проследим SPV-тата. Нали, и самите пари. Какви пътища са правили, откъде са се връщали и прочее. Ние имаме разузнавателни служби, или поне така се води на хартия, като ДАНС, които трябва да следят такива потоци. Те могат да се вземат. Тъмън ще натрупат и някои хора опит в тях. Нали реформаторите се кълняха в новия председател на ДАНС, че ще започне разследване до месеци. Вярно, едно разследване сигурно отнема доста време, но много се бавят нещата. Те нещата ще се забавят и допълнително. Ако дойде външна фирма, това какво значи? Ние не искаме да даваме банковата тайна тук в България, обаче ще дадем някаква външна фирма, за да може тя да прави разследване. Аз нищо лично, нали, но просто ми се повдига един такъв въпрос. KPMG е една от аудиторските компании, тя е една от най-големите в световен мащаб. Тя е пак международна компания. Сега казват за нея, има хора, които казват, че тя била виновна също, наравно, нали, с управителя на КТБ за състоянието в момента. Така че
тук се поставят редица въпроси. Да, хубаво. Нека дойде, нали, международна компания да разследва. Ние по този начин ще правим едно единствено нещо, да се опитваме да си вдигнем, нали, акциите на международно ниво, да видите ли колко сме прозрачни. Това до някаква степен не е лошо. Има и препоръки обаче от Европейската централна банка, че работата по случая КТБ трябва да бъде далеч по-прозрачна. И това нещо трябва да се изпълни. Добре, знам, че имате намерение от Временната анкетна комисия да направите видеовръзка с Цветан Василев, да го разпитате подробно, но май преди да не направите по-редно да мине през прокуратурата и там да даде каквото трябва. Може би там ще бъде по-нормално първо да си направи видеовръзката, доколкото с нас имаше така идея, в която беше в началото, но след това някакси се разпадна. Може би и връзката се разпаднала. Не знам, но действително прокуратурата ще е най-удобното място, което да го направи. Добре, тая комисия ще излезе ли с някакъв доклад? Аз мисля, че още малко ви остава време като работа. Имаме 2-3 седмици работа. Да, и трябва да излезе доклада. Да. Доклад, който трябва да запишем абсолютно всичко, какво сме си говорили. Тя по едно време се беше превърнала като секретна секция, защото влизаш вътре, взимате телефон, седите си говорите едни неща. Няма нищо секретно, вие го казвате, че е секретно. Излизате навънка и преди това се казва, не мога да разпространявате нищо това, къде сте чули тук. А ти реално си чул, какво стана, ми не знам. В интерес на истината, тази комисия в един прекрасен момент приличаше на убийство, все едно разследват убийство в Бруклин, примерно, или някой от гетата в Щатите. Поне е интересно. Отиваш, фащаш някой човек и го питаш, ти видя ли, не видях. Ма ти чули трите изстрела, не изстрела беше един. Значи си чул. Не съм чул. Кой го направи, нямам си представа, не съм аз. Горе-долу беше същото и в комисията. Дано поне да оправдаете парите на данъкоплатците за тази комисия. Наистина да излезете с нещо, което да заинтересова и нас, медиите, да заинтересова и гражданите и най-вече да не си говорим с митологемия, наистина с факти, защото казусът е доста сериозен. Остава ни така много малко време и ми се ще да си поговорим за актуалните неща. Отново в седмицата заседанието започна с фалстарт, което направи някакви препратки, но по-интересното беше в декларациите на лидерите на парламентарните групи. Въобще този случай с Гърмен, мислите ли, че това е предизборно или просто един скандал, който така партиите успяха да усвоят като политически дивиденд? Да кажем, че такива случаи като Гърмен се случват постоянно, всеки ден в страната. Това има места, където са ежедневие, действително са ежедневие. Колкото повече наближаваме изборите съответно, толкова повече ще бъдат и преекспонирани тия случаи, ще бъдат използвани. Най-малкото се нагнетява етническо напрежение, защото така два скачени съда като Патриотичния фронт и ДПС сполутяват електората си. Едните казват проблема е в интеграцията, другите казват проблема е, че ние им давахме прекалено много. Естествено това ние ще оставим хората да преценят като цяло, но настроенията, масовото тикане на настроенията, включително и това, което се шири чрез медиите, са именно такива случаи, които нагнетяват някаква форма на вътре да нагнетяваш гняв в някой и той някъде ще избие. Не знам доколко осъзнават тия хора, че това нещо е като бомба с закъснител. Рано или късно ще гръмне и не знаем до какви последици ще доведе. Ще стане нещо като кутията на Пандора. Ще отворим, ще излезем всички беди на земята и накрая ще чакаме последно да остане на дъното, нали, надеждата, че се оправят нещата. Направи ми впечатление изказването на вашият лидер Волен Сидеров, който каза, че това е гражданска война, която се води от години. Нали? Тя е с функции, затихва, проявява се. Дори срещу Патриотичния фронт заскочи заради това, че общо взето ромите трябва да бъдат натикани в лагери на порубяващи. Те беше едно изказване на Валери Симеонов, че едва ли не трябва в концлагери. В концлагери абсолютно ромите. Това 21 век процеси на интеграция, на приобщаване, това звучи някакси... Не само тук, има и доста голяма доза грешна интеграция, защото извинявайте, ама го има и другия момент. Европа, докато ни обясняваше интегрирайте ромите, като отидоха там, почнаха да ни ги връщат. Аз си спомням Франция, като върна първите роми, румънски и български. Тогава и папата даже протестира. И вътрешният министр на Франция каза, защо нямам власт да ти ги докарам, нали, на площад Свети Петър. Сега, защо не си ги взимат там? Тоест, самото говорене за интеграция и
правенето на някаква криворазбрана интеграция, включително и десетилетието на ромското включване, което беше от 2005 до 2015 година, не показаха този ефект. И показаха, че нещата са доста по-различни от това, което си мислят на Запад, защото Брюксел обича да чете доклади, обича да пише доклади и да критикува. Реално обаче проблема, който седи на 2500 км от Брюксел, намирайки се в България, е доста по-различен. Ясно. Понеже времето ни напредва, тук в студиото винаги при нас е Конституцията на Република България. Това издание със сигурност ще бъде променено, но ако искате, имаме традиция гостите, които са тук в студиото, да оставят своя автограф и послание върху тази Конституция. Вие от Атака не знам дали ще подкрепите промените. То вече започнаха да дават отбой от Патриотичния фронт и от Реформаторския блок, разбира се. Както казваме, Стан, грешката е вярна, че най-вероятно следващия парламент ще се случат конституционните промени при едно друго различно мнозинство, но вие сега е вашия ред и помислете как бихте завършили фразата "отбий от магистралата", която е рефрен на нашето предаване. Аз това го мисля още от началото, както ми каза, но за Конституцията ще подпиша с едно... Особено мнение. Не, ще подпиша по един много хубав начин, ще напиша просто да се спазва, защото тази Конституция е направена, за да може да пази целостта на държавата, както и да пази от граждански и етнически конфликти, изобщо високи морални норми изцяло в страната, но не се спазва и в момента. Само за пример, по дефиниция на най-високия пост в държавата е председател на Народното събрание. Не е президента или министър-председателя, но както забелязваме, това нещо не се спазва. Колкото до отбий от магистралата, може би продължението би следвало да звучи продължи да работиш. Спри да шофираш някъде бясно в едно пространство, което е магистралата, без много отклонения. Продължи да работиш и да работиш най-вече за обществото. Добре, благодаря за това участие на Николай Александров, един от младите и амбициозни народни представители, който наистина си е поставил високи цели и каза най-важното, че Конституцията трябва да бъде спазвана.